Може да спреш на стоп линията и знаеш, че бялата линия трябва да е под огледалото, така ли? Да. Добре. Сега гледай си маркировката, белите линии. Не ти препоръчвам да караш бързо, да можеш да правиш по-малко грешки, да учиш, окей? На това кръгово голяма вероятност ще те вкарат на изпита, така че още от сега гледай да го учиш. Айде, светна зелено, не бързай. Маркировките не пресичаме нито наляво, нито надясно. Стрелките те водят. Чудесно за сега. На излизане десен мигач се дава. Много газ даде, отиди в другата страна на пътя. Добре, че нямаше никой. Ама такива неща, ако ще правиш, първо трябва да гледаш, така ли? Да. Тук сме надясно. Проблема беше на изхода даде газ. Защо даде газ? Нямаше